След взривяването на стената на язовира Нова Каховка и Русия и Украина изпратиха екипи, за да помогнат за евакуацията на местните от двете страни на река Днепър. Едната под контрола на Москва, другата на Киев. Десетки селища останаха под вода, а изтеглянето на местните беше затруднено. Не само заради приливната вълна, а и заради опасността от мините, заложени в района. Нивото на водата се покачи толкова много, на места, че улиците се превърнаха в реки. Спасителите търсиха оцелели и блокирани слотки. Търсихме навсякъде. Няма никого. Има възрастна жена в 4А. Киев и Москва си размениха взаимни обвинения за нападението срещу Язовира и водно-електрическата централа, които се намират на територия под руски контрол. Западът категорично осъди атаката. А от ООН е посочиха, че това е още един пример за цената на войната върху хората. Това е още една опустошителна последица от руската инвазия в Украина. Виждаме ефектите в над 80 градове и села по поречието на реката. Масове наводнения, широкомащабни евакуации, опустошаване на околната среда, унищожаване на новозасадени култури. Има заплаха и за АЕД Запорожие, най-голямото ядрено съоръжение в Европа. Най-малко 16 000 души вече са напуснали домовете си. Загубили са дома си с безопасна и чиста питейна вода. Още много хиляди са изложени на риск. Все още не са изяснени подробностите около взрива на язовирната стена и кой стои зад него. Според западни експерти, сатаката Русия се опитва да спре украинската контраофанзива. Виж, украински военен увери, че това няма да попречи на контратаката за освобождаване на окупираните територии.